ФК Пирин. Това са ветерани, може ФК. Футболен клуб ветерани. Ветерани може. Кой е капитана? ФК! Нема го капитана, аз ще вас го замества. Капитана! Връчва се за първо място ФК Пирин ветерани. Трябва ви. Продължавайте да се знаете, сега се напред по двора. И аз да се доприжа поне до едно върху место некога. Да, тук. На второ място, представите. На трето място. Място. Партия на зелените. Партия на зелените. Ще го получа. Да, е малко срушително. Да, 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 чакайте, ако поне да взема трето место, не знаеш. Некой е поне видял. Чакаме, чека да поддържа малко и аз. И на четвърто място. На четвърто място. Представителите на футболен клуб на политическа партия ГЕРБ. Господин Андонов, заповядайте! Не, Милейко! Заповядайте! Ферплей! Представителя ще получи грамота за ферплей! Политическа бандерия, ферплей! Дисме си ферплей, играчи ми! Задача е специално! Не е важно местото, важното участие! И красивия клуб! Браво, браво! Ферплей! И сега, я внимайте! Футболист на годината! И играч! Играч на матча! Футболист на матча! И на годината! Йордан Милейко! Йордан Милейко! Това е нагласено! Аз ще го дам на нашия най-добрия. Аз се питам, дали неговата банка не финансира това мероприятие? Заповядайте!